Добър вечер, мега актуални, интерактивни, мега галактически фенове. Вие отново сте с вашия любим водещ любител физик и астрофизик и астроном Костадин Вълков. Нашето невероятно шоу теми и дискусии за космоса продължава точно в този момент, а вие сте с единствения невероятен награден с Оскар през изминалата 2025 година, образователен YouTube канал BG Astronomy Show БАС и БАС ТВ. Аз съм Костадин Вълков. Нека започваме. Вие сте с нашата нова рубрика БАС ТВ Университет. Започва нашата лекция в новия БАС ТВ Университет. Нужда ни е вашата подкрепа. Моля ви, гледайте видеята и се абонирайте за нас. Ударете към банката, за да сте винаги актуални с нашите видеа, защото ние работим единствено само заради вас, фенови и зрители наши. А нашата забавна част е преместена в TikTok. Линка на TikTok ще намерите в описанието на нашия YouTube канал. Така, днес в БАС ТВ Университета на дъската съм нарисувал Слънцето. Защото темата ще е Слънцето. Ще ви разкажа колко дълго ще живее нашето Слънце, кога ще угасне и какви са последствията за нашата планета Земя. Темата е научна, лекцията е по астрономия, краят на Слънцето, нашата звезда, заради която съществуваме и съществува биологичната форма на живот тук на нашата планета Земя. Нека да започваме, уважаеми фенове и зрители, да не ви държа под напрежение. Така, Слънцето се очаква да угасне, да изчерпи ядреното си гориво. Това ще е основната му причина. Спокойно, след около 5 милиарда години. Няма да е бърз процес, но за съжаление това време е измерено в космическото пространство е доста бърз и кратък процес. 5 милиарда години са нищо за космоса. Затова Слънцето е към своя жизнен край и то ще загине след 5 милиарда години. Самия процес на неговата смърт обаче ще бъде постепенен и ще започне много по-рано, преминавайки през няколко динамични етапа, уважаеми зрители и фенове. Сега ще ви разкажа какви са основните причини за угасване на Слънцето. Основната причина е изчерпването на водорода в ядрото на тази звезда. Като се изчерпи водорода, какво се случва? Слънцето свети благодарение на термоядрен синтез, при който водородните атоми се сливат в хелий, освобождавайки огромно количество енергия. След това ще настъпи нестабилност на ядрото. Когато водородът свърши, ядрото ще стане нестабилно, ще започне да се свива под влияние на собствената си гравитация. Виждате какви физически закони и физически и космически сили играят роля при гибелта на нашето Слънце. След това, повишаване на температурата. Свиването на ядрото ще повиши температурата му достатъчно, за да започне изгарянето на хелий, което ще доведе до рязко раздуване на външните слоеве на Слънцето. Сега, уважаеми зрители и фенове, ще ви разкажа какви са основните етапи на края на Слънцето. Първо, то ще се превърне в червен гигант след 5 милиарда години. Слънцето ще се раздуе до огромни размери, превръщайки се в червен гигант. То ще погълни най-близките планети – Меркурий, Венера и, за съжаление, нашата планета Земя. Съответно, изчезне нашата планета Земя, нашия дом, ще изчезнем и ние и целият живот на нашата планета. След това започва втори процес – изхвърляне на обвивката. В края на този етап звездата ще изхвърли външните слоеве в космоса, създавайки красива планетарна мъглевина. Третия етап
Тя ще се превърне в бяло джудже. Това, което остане от ядрото, ще се свие в малък, изключително плътен и горещ обект, наречен бяло джудже. То вече няма да произвежда енергия чрез синтез, а просто бавно ще изтива в продължение на, забележете, трилиони години. Бавното джудже загива в продължение на трилиони години, тъй като то няма да има термоядрен синтез. И няма да грее, съответно. Сега ще ми попитате какво ще се случи с Земята и аз веднага ще ви отговоря. Животът на Земята ще стане невъзможен много преди самото Слънце да угасне. Според учените, това ще се случи след около 1 милиард години. Слънцето ще стане с около 10% по-ярко, защото ще се издуе, нали ви казах. Слънцето ще стане с 10% по-ярко, което ще доведе до изпаряване на океаните, моретата, езерата и реките и ще превърне в планетата в необитаема пустиня. Тоест, нашата планета Земя ще стане пуста като екзопланетата Марс. За съжаление. Ако Слънцето изчезне, примерно, хипотетично, внезапно днес, това е хипотетичен сценарий, бихме разбрали за това след невероятните 8 минути толкова бързо. Времето, за което светлината достига до нас, това са 8 минути. И затова ще разберем за толкова. След което Земята би изтинала бързо и би се носила безцелно в космоса и отново животът на Земята ще изчезне. Така, сега интригата се задълбочава. Освен угасването на Слънцето, в Слънчевата система ще настъпят мащабни размествания. Ето основните промени, които учените физици, моите колеги, предвиждат. Първо, ще започне да се заражда новата обитаема зона. Когато Слънцето стане червен гигант, то ще бъде много по-ярко и горещо. Зоната, в която е възможна течна вода, ще се измести далеч навън. Луните на Юпитер и Сатурн, ледените светове като Луната Европа и Енцелад, ще се разтопят. За няколко стотин милиона години те могат да се превърнат в океански светове, което теоретично би могъл да съществува живот. Тогава, може би, такива хора, ако съществуват като господин Илон Мъск, да изпратят хората на тези луни, защото там ще бъде новия живот, временно човечеството да се спаси. Или да се направи един космически Ноев ковчег. Какво ще се случи с поясът на Кайпер? Обекти като Плутон и други ледени тела в покрайнините ще се нагреят и ще загубят своите ледени обвивки. Друга драстична промяна ще стане в орбитите на планетите. Докато Слънцето изхвърля външните си слоеве в космоса, то ще загуби огромна част от своята маса. Слаб гравитационен захват. По-малката маса означава по-слаба гравитация. В резултат на това планетите, които не бъдат погълнати като Марс, Юпитер и Сатурн, ще започнат бавно да се отдалечават от Слънцето, мигрирайки към по-широки орбити. Другия сценарий – сблъсъкът с Андромеда. Малко преди Слънцето да изчезне и да изчерпи горивото си, след около 4 милиарда години, нашата галактика Млечния път ще се сблъска с съседната галактика Андромеда. Невероятен сблъсък между две галактики. Разместване. Малък шанс Слънчевата система да бъде изхвърлена в междугалактическото пространство или преместена в периферията на новата обединена галактика, която учените са нарекали Милкомеда. И каква е крайната съдба? Тъмнина и лед. Колко жестоко звучи този сценарий. Слънчевата система ще замръзне. Останалите планети ще обикалят около мъртво светчето слабо ядро, тъй като бялото джудже няма ядрено гориво, то ще изтива в продължение на трилиони години, докато накрая се превърне в черно джудже, студена невидима топка въглерод.
Разпадане. В много далечното бъдеще гравитационните влияния от преминаващи наблизо звезди вероятно ще откъснат останалите планети от орбитите им и ще се разпръснат из космоса като планети сираци. Виждате какви са огромните последствия, уважаеми фенове и зрители, ако нашето Слънце угасне. Вие бяхте с Костадин Вълков, вашия лектор. Темата на БАС-ТВ университета тази вечер е "Когато Слънцето угасне". Благодаря ви, че ме слушахте. Чао и до нови мегагалактически срещи!